уж на немски приказвам, но знам ли, може да е българка. Ай, после ще чакам някъде. Да, де съм аз, айде. Само надолу. Тук е кръста, там и зад кръста. Аз отивам надолу и пак ще чакам някъде. Айде, до после. Само надолу, то няма никакви отбивки вече. Така, на пейката ще чакам. Там ще бъде и мъжко. Пепсик, да знаеш, не е тая такова, на следващата. На следващата ще те чакам, не е тая. Айде.
то пепсан слиза. Още малко остана. То страх детки дълго навеха. Ами, те обаждат са разни работи. Стари болешки. Като се застава и става нормален се. Заскара става див заскара. Става див заскара. Ай, ще чакам вече долу смърви. Ай, до после. Обичкам. Пепсик, малкото смърче слиза. Готова си.